Добре. Сега, Нено Димов, това нов пейзаж ли е? Или уникалния успех на една уникална личност? Доколко уникална личност това предстои да видиме, пейзажът е нов до толкова, доколкото примерно се вижда нещо, за което ние от давната време говориме, гласовете на реформаторският блок. Виждаме изненадващо висока подкрепа на ляв кандидат, което между другото се забелязва като точно този разлом между консервативното и либералното, защото и заявката за нова дясна партия, всъщност ако видите начина по който говорят политическите си послания, много приличат на тези на Хилари Клинтон, т.е. това не е никакъв нов ляв, е чисто либерален сегмент. Т.е. разделението, което съществуваше и на което бяхме свикнали, което премина в един, всички да се стремят към центъра, което за мен беше фундаментален проблем и на левицата, и на десницата, отново тръгва да се разплита, само че в друга плоскост, друг е разлома. Той ще продължи да се налага, ние го видяхме много отчетливо в президентските избори в Съединените щати, ще го виждаме все по-отчетливо и тук в изборите. Тези резултати дават до известна степен именно заявката за този нов вид разлом, който предстои. Елена Йончева, какво виждате вие? От това, което видяхме. Виждаме, че генерал Румен Радев е подкрепен от хора с най-различни политически възгледи, от много широк политически спектър. И смятам, че той действително с неговия избор ще започне един нормален диалог постепенно между партиите и между хората. Мисля, че постепенно ще намалее това противопоставяне между хората свои, не свои, чужди, леви, десни. Мисля, че това е голям шанс за всички нас, за България. Дай Боже! Слушаме. Очевидно надпартиен или метапартиен вод. В този смисъл такава мощна подкрепа е много добър старт за една силна президентски мандат. Въпрос е, аз да ви питам вас, има ли човек шанс да бъде български национален лидер, ако не е генерал? Това е много интересен въпрос, трябва да проверим. Вероятно може, ако е генералисимус или маршал, или в крайен случай полковник, но няма никакво съмнение, че структурата, която армията задава, поне в фантазиите на хората, колко в реалността съществува друг въпрос, усещането за подреденост, за изопнатост, за надежност, за сигурност, което излъчва и метафорично, и буквално тази кандидатура е много необходимо към този момент. В този смисъл смятам, че е трудно да се говори, или по-скоро неуместно да се говори за еманципиране. Той няма какво да се еманципира. Те първа партиите, ако решат да го налазват и да го контролират, ще трябва да положат специални усилия. Ако реши, избере да бъде президент на всички българи, както многократно заяви. То е интересно, освен партиите, дали ще го налажат подмазвачите, Елена? Разбира се, това да се президент не е награда. Това е работа. И аз смятам, че той разполага с достатъчно нюх и интелект, за да може да отсее едните от другите. Но това, което виждаме в тези президентски избори, че за първи път, като че ли, или за първи път от много време се появява думата почтенност. Хората избраха да гласуват за един почтен човек. И това не е малко за начало. Състоянието на политическия пейзаж, Огнян Минчев, след това Юрий Асланов. Какво виждаме? Това, което виждаме, е сериозна криза на доверието в ГЕРБ, силен наказателен вод също ГЕРБ. Виждаме разпад на управляващата коалиция на обществено, на гражданско равнище. Данните, които бяха показани за начина, по който гласуват привържениците на Патриотичния фронт и на Реформаторския блок, са изключително показателни за това. Тоест, дори Бойко Борисов да не беше давал обещание за това, че ще подаде оставка, ако неговия кандидат не бъде избран, при тези изборни резултати, на мене ми се струва, че тази оставка наистина е неизбежна. Друг е въпросът по какъв начин тази криза в управляващото мнозинство ще бъде изиграна, ще бъде осъществена от тук нататък в политическите действия на отделните партии и на лидерите, защото се намираме в ситуация, в която мнозинството е в криза, но нямаме готова алтернатива, която да поеме управлението. Това трябва да бъде ясно.
БСП и ДПС, повтарям, са партии, които само преди две години бяха лишени категорично от обществено доверие и те не могат да бъдат на практика носители на този импулс за промяна, който изведе Радев в орбитата на успеха тази вечер. Днес е така, ама утре може и да е иначе, господин Асланов. Нека за малко да се върнем. Аз нямам никакви съмнения, че генерал Радев е... Нека да чуем, извинявайте, Корнелия Нинова. Очаквате ли тези резултати? Честита победа. Румен Радев. Слушаме ви. Нямам никакво съмнение, че той не само ще се ембеципира, той е ембеципиран и сега от партиите. Надарен със силен БСП характер. БСП не се оплаши, че е много емансипиран. Да, той не позволи дори партията, която го издигна и подкрепи, да му се качи на главата, така че общо взето нямам никакви съмнения за това, че той ще бъде президент-обеднител. Но да не се скара и с БСП. Тези, които едва ли, също не вярвам, едва ли тези, които смятат, че случило се, няма да има политически последствия, включително и за партийния живот, просто няма как да се случи. Добре, Юрий Асланов. Това, което не успях да довърша, е, че случилото се ще има много сериозни последици и продължения за политическия живот и политическия процес. Аз не бих могъл да знам дали ще има оставка тази вечер или в следващите дни. Ще видим. Бойко Борисов и днес за пореден път обеща да подаде оставка. Нека да изчакаме този акт, но с или без оставка, аз също мисля, че предсрочните парламентарни избори са неизбежни. По две причини, защото се вижда, че тази огромна нагласа за промяна, тя ще ескалира във всички посоки, в това число и това, което наблюдаваме даже преди изборите, разпада на управляващото мнозинство и днес е финализирано, потвърдено от фактите. Но много е важно как ще се стигне до това нещо, защото има два възможни пътя. И от тук, от тази вечер нататък, ние ще трябва да ги следим внимателно. Възможно е единият път да е политическа криза, остра, която може да предизвика само този, който подава оставка, ако тръгне да играе на инат или на пук на ситуацията. Другото е по цивилизован и конституционен път. Според мен, от тук нататък и настоящия и бъдещия президент, през чието ръце ще премине това, да кажем, мирно предаване на властта в тази институция, те трябва едновременно да гарантират, че и признават резултата от изборите и го четат правилно и няма да допуснат това ескалиране на напрежението в българското общество. Избори. Избори. Сигурен ли сте, господин Минчев? Разбира се, изборите са неизбежни. Въпросът е кога ще бъдат проведени и по какъв начин ще стигнем до тях. Дали ще стигнем до тях през тази процедура две служебни правителства на практика спиране на държавата в един период от 6 месеца или ще се намери компромис, който да амортизира, да смекчи този преход? Нено Димов. Всички положения 17-та година ще е година на избори. И според мен те ще бъдат, мисля, че възможно най-ранната дата е някъде към края на февруари. Вероятно ще бъдат между края на февруари и преди лятото. Неминуемо е да има такива избори. Това, което обаче прави впечатление, е, че след един доста дълъг период от 16 години, в който България беше относително стабилна, в смисъл направо стабилна, 4 поредни правителства си изкараха мандата. Ние имаме 2 поредни правителства, които отново едното изкара година и половина, другото 2 години и половина, което показва, че ние навлизаме в по-сериозно от тази криза, за която господин Асланов говори в момента. Ние навлизаме в цикъл на нестабилност, какъвто вече веднъж сме преминавали, но това вече е на фона на много по-неприятна международна обстановка. Елена Йончева. Последните дни българският премиер казваше, че ако не спечели, ще подаде оставка и това може да доведе до някакъв хаос, до някаква дестабилизация. Това, което искам да кажа, че ако действително премиерът смята, че това може да се случи в България, тогава не трябва да подава оставка. Никой не го кара да
приема подобно решение. Смятам, че силните мъже се познават не само по това как приемат победите, но как и приемат загубите в край на краищата. Харалан Александров. Аз съм сигурен, че Борисов ще понесе загубата и ще приеме едва ли с леко сърце, но ще направи най-доброто, което зависи от него, за да изведе партията си през тази криза и за да участва в бъдещи управления. Въпросът е, че в много трудна позиция, в много трудно решение. Добре, благодаря ви. Слушаме Румен Радев. За БСП е това. Победа за целия български народ, защото днес демокрацията победи апатията и най-вече страха. Нека уважим волята на българския народ. Благодаря ви. Какво ще се промени от тук нататък? Какво ще се промени от тук нататък? Горе ще говорим. Благодаря ви. Не, останали ще четете Конституцията. Благодаря. Госпожо Нинова, вижте, кажете ли, искате ли оставка? Ох, супер.